Така. Ето го и новото видео със следващите 5 лева. Намираме се на 18-то училище, страничния вход. Зелената врата. София, 18-то училище. Предполагам, че го знаете къде се намира. А страничният вход не е главният вход. Главният вход е там отсреща. Ние се пускаме по страничния вход. Зелената врата по принцип. Тук има едни пчелички. За хората от 18 сигурно ще се сетят веднага. Ето ги пчеличките. Тук има един знак за инвалидност точно срещу вратата. И ще ги сложим ето тук. По-навътре с една клечица. Това е първата скоба на знак. Знак, училище, кофи, доста странна гледка. Така. Еми това са 5 лева, ако някой ги иска да заповяда. Ай, весело!